Обикновено, когато говорим за някакви сложни услуги, нали, или да кажем за медицина, очакванията ни са изключително високи. Представете си и следната ситуация. Налага се някаква животоспасяваща операция. И проучваме възможностите и се оказва, че има един конкретен хирург, за когото статистиката показва нещо направо смразяващо. Значи 86% от неговите пациенти изобщо не оцеляват на операционната маса. Това звучи безумно. В смисъл, здравият разум веднага ти казва, че абсолютно никой не би се доверил на такъв лекар, нали така? Инстинктът ни за самосъхранение просто би крещял да бягаме. Точно така. При такива цифри всяка болница би затворила врати на секундата. И точно от тази липса на логика прави материалите, които разглеждаме в днешния дълбок анализ, толкова провокативни. Абсолютно съм съгласен. Защото реално, ако пренесем същата тази шокираща статистика от 86% провал в сферата на съвременните романтични отношения, да, се оказва, че хората масово и напълно доброволно лягат на тази същата операционна маса. Факт. И то въпреки, че живеем в ера на безпрецедентна свобода, имаме право на избор, имаме достъп до психология, до информация. И въпреки всичко това, източниците ни днес посочват, че 86% от браковете се разпадат през първите 2 години. Смисъл, аз бях шокирана. Оказва се, че разликата между успешната връзка и тази, която катастрофира така бързо, изобщо не опира до намирането на някакъв митичен правилен човек. Не изобщо. Става въпрос за много дълбоки, често напълно несъзнавани психологически процеси. Да. Днес мисията ни е да анализираме един наистина изключително интересен транскрипт от интервю. Ще деконструираме тази романтична илюзия, като разгледаме всичко от биохимията на влюбването до онези скрити травми, които превръщат любовта във война. Добре, нека разгърнем това. За да разберем защо всичко се руши, може би трябва да започнем направо от генезиса. Как изобщо започва една връзка? Значи, виж, началото е може би най-критичният момент за разглеждане. Защото това, което хората масово наричат любов в началото, всъщност е една много добре оркестрирана биологична илюзия. Направо си е хормонална лудост. Точно. Според данните в нашия транскрипт, първият етап на отношенията е всичко друго, но не и обективна реалност. Дори Световната здравна организация класифицира състоянието на силно влюбване като леко психично разстройство. И когато се вгледаш в чистата физиология на този процес, това придобива много сериозен смисъл. Да изхвърля едни огромни количества фенилетиламин. Точно така. В смисъл, това е същият онзи невротрансмитър, нали, който действа като естествен амфетамин, същия, който се отделя при екстремни спортове, но в някакви брутални дози. Да, това не е просто поезия или някаква абстрактна емоция. Говорим за тежък физиологичен процес. Този хормон буквално изключва центровете за критично мислене в мозъка ти и води до очестен пулс, вдига ти кръвното. Загуба на апетит, безсъние, дори кръвната захар се повишава и кръвта физически се сгъстява, тялото ти влиза в режим на краен стрес и свръхстимулация. Еволюционно погледнато, единствената цел на това е да задържи двама души заедно достатъчно дълго, за да се възпроизведат. В самия материал, който четохме, има едно супер ярко сравнение, което направо ми остана в главата. Посочва се, че в нормалното си ежедневие човек изпитва радост на някакви малки порции. Нали, сякаш се къпеш с малко кънче вода. Да. И изведнъж, когато тази биохимия се задейства, усещането е като да застанеш под мощен леден водопад. Вниманието ти е напълно пометено. Но чакай малко, това поражда един много сериозен въпрос. Какъв? Ако началото на връзката е просто някаква химическа реакция, която ни заслепява, какво се случва с хората, които постоянно скачат от връзка във връзка? Смисъл, означава ли това, че те са просто едни биохимични наркомани? Реално да. Това е едно от най-интересните прозрения в анализа ни днес. Гостът в интервюто много ясно казва, че хората, които постоянно сменят партньорите си, често страдат от нещо като зависимост към собствената си независимост. И те търсят точно тази поредна доза хормони, а не реална човешка близост. Просто искат отново да усетят водопада. Точно. Истината е, че в тази начална фаза ти реално не обичаш човека отсреща. Ти обичаш собствените си усещания покрай него.
И тук вече се крие ключът към онази стряскаща статистика от 86%. Източникът категорично заявява, че истинската любов не започва по време на тази химическа буря. Да, споменава се, че са нужни между 3,5 и 4 години. Точно така. Което, честно казано, звучи като цяла вечност в контекста на днешните отношения, които приключват за по няколко месеца. Защо отнема чак толкова много време? Защото нервната система просто не може да поддържа този тежък химически стрес вечно. Организма развива толерантност, хормоните неизбежно спадат. И тогава настъпват етапите на пренасищане. Розовите очила просто падат. И изведнъж осъзнаваш, че човекът до теб диша твърде шумно. Да, навиците му стават непоносими, начинът по който ядете дразни и точно в този момент огромна част от двойките си казват: ето, любовта си отиде. А трагедията всъщност е, че тя дори не е имала шанса да започне. Те просто са стигнали до реалността. Факт. И точно когато химията изчезне, нещата стават наистина опасни. Ето тук става наистина интересно, защото този хормонален спад обяснява защо хората се разочароват, но не обяснява напълно саботажа. Защо след като страстта отихне, те не просто започват да скучаят, а направо агресивно рушат връзката си. В транскрипта се казва, че празнината се запълва от нещо много по-тъмно – от страха. И тук беше въведена концепцията за самоизпълняващото се пророчество. Страхът е може би най-мощният двигател на човешкото поведение, веднага след инстинкта за размножаване. Когато мъглата се вдигне, всички тези нерешени травми изплуват на повърхността. И самоизпълняващото се пророчество е безупречен механизъм. Дай да дадем един пример. Добре, да кажем, че имаме една жена, която носи дълбок подсъзнателен страх, че е недостойна за любов и че ще бъде изоставена. Тя започва постоянно да сканира средата за доказателства, че това се случва. Да, а мозъка винаги намира това, което търси. В смисъл, тя започва да интерпретира всяка негова реакция, дори една обикновена умора след работа, като знак, че той я отхвърля. Точно така. И според текста, това се проявява в две крайности. Първата е свръхконтрол. Започва едно задушаване, постоянно изискване на доказателства, че той я обича. А втората е защитна реакция. Студенина. Да, ледена дистанция. Идеята е да изпревари изоставянето, като тя се отдръпне първа. И познай, резултатът винаги е един и същ. Партньорът просто не издържа на това напрежение и си тръгва. А тя си казва: ето, аз знаех. Бях права от самото начало. Класическо пренасяне на травми. Хората влачат едни невидими куфари от миналото в новите си отношения. В интервюто гостът предлага един много прагматичен метод за това. Според него проблемът може да се види кристално ясно с химикал и лист хартия за 20 минути. Да проследиш веригата си от реакции, нали? Абсолютно. Какво е основното ти убеждение, какво поведение диктува то и до какъв резултат води? И когато осъзнаем, че реакциите ни са продиктувани от страх, започваме да разбираме и другия. Защото нервната система на другия човек усеща тази агресия не като емоционален зов за помощ, а като буквална заплаха. И се активира първичния инстинкт за битка или бягство. Тук източника подчерта много хубаво, че конфликта винаги е избор между два пътя – конфронтация или сътрудничество. Да, това е ключово. Конфронтацията е просто битка за надмощие. Целта е ти да победиш другия. А сътрудничеството означава двамата да застанат рамо до рамо срещу самия проблем. Но в тези 86% от случаите единия се обединява с проблема срещу другия. И ако свържем това с по-голямата картина, въпросът е защо хората избират конфликта? Защо се подават на този страх? Материалите сочат към липсата на изградена личност. Качеството на връзката зависи изцяло от личната самооценка на двамата преди изобщо да се срещнат. Тук имаше две много ярки аналогии, които искам да споделим, защото обясняват нещата брилянтно. Първата е концепцията за трите чаши. О, да, много силен пример. Значи, представете си, че щастието е измеримо. Една зряла личност има способността да си генерира щастие сама. Има си хобита, вътрешен мир, приятели. Метафорично казано, има 3 пълни чаши с щастие, когато е напълно сама. Когато се появи партньор, той просто носи една 4-та чаша. Животът става малко по-хубав, но основата я има. И ако този партньор си тръгне, ти пак си оставаш с твоите 3 чаши. А какво става при незрялата личност? Тя има само една чаша щастие в себе си.
И когато дойде партньорът с неговите 3 чаши, носещи хормони и внимание, баланса просто се взривява. Да, изведнъж получава огромно количество щастие, което сама не може да си създаде. Точно. И резултатът е, че този човек се вкопчва в партньора като удавник за сламка. Превръща го в единствен източник на смисъл, което създава ужасна тежест за отсрещната страна. Никой не може да носи отговорност за цялото ти щастие. Имаше и една втора аналогия за отношението към самите нас. Храмът или хамбарът. В смисъл, как възприемаш собственото си пространство? Ако гледаш на себе си като на храм, ти не пускаш всеки вътре. В храма се влиза с уважение. Хората си събуват обувките, нали? Има граници. Абсолютно. Ако някой не спазва правилата, просто не влиза. А хамбарът? В хамбара всеки може да влезе с калните бутуши, да вдига шум, да вземе каквото иска и да си тръгне, оставяйки хаос. Човекът с менталитет на хамбар толерира всякакво неуважение и изневери, защото не вярва, че заслужава защита. И тук източника спомена нещо много важно. Най-голямата пречка пред изграждането на този храм е един специфичен вид гордост. Или по-точно гординя. Обясни го това, защото мисля, че е супер важно. Ами гординята е много коварна, защото тя често се маскира като нужда от любов, а реално е жажда за контрол. Хората бъркат любовта с някаква крайна цел. Търсят гаранции. Гаранция, че няма да бъдеш изоставен. Гаранция за статус. Когато искаш да изтръгнеш тези гаранции от другия, това вече не е любов, а просто консуматорство. Истинската любов е да обичаш без постоянно да калкулираш какво ще получиш в замена. Разбирам те. И виж, тази липса на граници, синдромът на хамбара, много често намира най-ясното си изражение в физическата интимност. Транскрипта доста директно атакува концепцията за секс, за здраве. Ох, този мит е толкова разпространен. Нали? Идеята, че имаш нужда от безразборни контакти просто като форма на облегчение, все едно ходиш на фитнес. Гостът в интервюто, и то подкрепен от лекари, казва, че това е абсолютна илюзия. Аргументацията му направо ме разсмя, но е брутално вярна. Той пита риторично, какъв е този магически орган, който лекува? Да не би да съдържа някакъв екстракт от лайка и живовляк? В смисъл, ако искаш просто физическо облегчение, можеш да отидеш в един 18+ магазин и да си решиш проблема, без да си нанасяш емоционални щети. Факт. И тук се въвежда онази много добра аналогия с Wi-Fi връзката, за да се обясни енергийния обмен. Защото ти не виждаш вълните на рутера, нали? Не можеш да ги докоснеш, но без тях нямаш интернет. По същия начин, енергийният обмен при физическа близост е реален, дори да е невидим. Когато допускаш интимност без любов и сигурност, ти на практика позволяваш на един чужд, често пъти заразен софтуер да оперира в твоята система. Да, и от еволюционна гледна точка акта има съвсем различни последствия за мъжа и жената. Абсолютно. Според текста за мъжа това често е просто разреждане. Но за жената акта е поглъщане. Тя поглъща чуждата емоционална структура. Има едно еволюционно обяснение за това какво става веднага след акта, което е супер интересно. Онова защо мъжете заспиват веднага, а жените искат да си говорят ли? Точно. Това идва от времето на ловците-събирачи. Биологичният императив на мъжа е бил да подсигури периметъра, да види, че няма хищници. И след като акта приключи, неговата нервна система приема, че е безопасно и рязко изключва, за да пести енергия. Докато жената, нали като по-уязвима, се нуждае от това потвърждение за социална връзка. Иска сигурност. И днес, когато този обмен се случва между напълно случайни хора, резултатът е опустошителен. Остава само една огромна празнота. Източване на жизнена енергия. Затова опитите да се лекува ниска самооценка с безразборна близост водят само до по-тежки кризи. Добре де, ако хормоните се изпаряват, а физическата близост без любов е разрушителна, какво тогава е спойката? Какво държи тези 14% заедно? Това повдига един много важен въпрос за това къде изобщо хората търсят партньори. Транскриптът категорично насочва към споделените ценности и духовния стълб. Ако търсиш в списъците с милионери на Forbes, провалът ти е гарантиран. Да, материалът дори вкара един библейски контекст. Не като религия, а по-скоро като психология. Правилото да обичаш ближния си като себе си. Точно. Хората забравят втората част.
Като себе си. Ако ти си пълен с несигурност и мразиш себе си, ти си физически неспособен да обичаш здравословно когото и да било. Ти просто прожектираш дефицитите си върху него. И това явно е станало епидемия. Цитираха скок от 60% в търсенето на психологическа помощ през последната година. Дори фактът, че в интервюто имаше промокод за Московския институт по психоанализа, показва колко огромна е нуждата на обществото от ментално здраве. Защото хората осъзнават, че строят върху плаващи пясъци. Да. И така, какво означава всичко това за нас практически? Транскриптът предлага едно 10-дневно предизвикателство. Много полезен инструмент. Значи, идеята е, при всяка трудна ситуация с партньора, вместо да влизаш в ролята на жертва или да нападаш, просто да си повтаряш една мантра. Всичко се случва по най-добрия за мен начин. Това звучи като някакво елементарно позитивно мислене, но реално е радикално приемане. То пренастройва невронните ти пътеки. Спираш да се опитваш да преправиш партньора си. И гординята ти най-после капитулира. Започваш да виждаш другия като човек, а не като функция, която трябва да задоволява нуждите ти. И ако трябва да обобщим, връзките се провалят, защото сме водени от страх. Търсим хормонални върхове и очакваме някой друг да ни е отговорен за щастието. Успешните отношения изискват първо ти да станеш източник на любов, да изградиш онзи храм вътре в себе си. И само тогава тази стряскаща статистика от 86% може да се промени. Абсолютно. И за финал искам да оставя слушателите с една провокативна мисъл. Ако според науката създаването на истинска любов отнема около 4 години, а 86% от двойките се отказват през първите 2, възможно ли е масово да бъркаме изчезването на хормоните с края на любовта? В смисъл да се отказваме точно в момента, в който връзката трябва тепърва да започне. Може би проблема не е, че хирургът е некадърен, а че ние панически ставаме от операционната маса малко преди той изобщо да е започнал да лекува. С това ви оставяме за размисъл.